Какво представлява прочутата теория 369 на Никола Тесла? Как работи според великия учен този така наречен метод за манифестиране или привличане на желания? Ако можехте да разберете величието на числата 3, 6 и 9, щяхте да имате ключа към Вселената, заявява Тесла пред репортери на една от пресконференциите му. Намерил ли е Тесла ключът към Вселената и начин да привлича мечтите си през 3, 6 и 9? Или това в крайна сметка е била поредната негова фикс идея? Отговорите на тези въпроси ще потърсим в това видео. Кой е Никола Тесла? Той е сръбско-американски изобретател, физик и електромашинен инженер, известен най-вече с постиженията си в областта на променливия ток и електроснабдяването. Роден в Смилян, Австро-Унгария, днешна Хърватия. По произход Тесла е етнически сърбин, който впоследствие приема американско гражданство. Той често е описван като най-значимият учен и изобретател на модерната епоха, човека, който разпростря светлина върху лицето на Земята. Известен е с различни революционни приноси в областта на електричеството и магнетизма в края на 19 и началото на 20 век. Патентите на Тесла и теоретичните му трудове се превръщат в основа на съвременните електрически системи за променлив ток. Много от идеите му са в основата на най-модерните технологии – микровълнова, радио и телевизия, електродвигател, неонова и флуоресцентна светлина, радар и ядрено-магнитен резонанс. Работи в Унгария, Германия, Франция и САЩ. Привлича вниманието на обществото с доусъвършенстването на динамото и най-вече с патентованите от него принципи на захранване с променлив ток, използвани широко и днес. За откритията си и от патентите си Никола Тесла получава значителни парични суми, но използва една голяма част от тях за експерименти. В последните години от живота си живее в хотелска стая номер 3327 на 33-я етаж в Ню Йоркър хотел в Ню Йорк. Почти забравен, умира безпаричен и задлъжнял. Предполага се, че неговите записки са иззети от американското правителство и засекретени, тъй като гениалният учен няма преки наследници. Тесла е бил необикновено дете. Говори се, че още на 11 годишна възраст е открил дихателните техники на йога пранаяма, с които той изпада в променено съзнание и е преживявал така нареченото астрално пътуване. Виждал във въображението си своите изобретения до най-малки детайли и знаел, че те ще работят. Въпреки че бил човек на науката, вярвал в чудеса като телепатия, видения, комуникация с висши светове. Той имал някои интересни навици. Например, че обикалял сградата 3 пъти преди да влезе в нея, почиствал чиниите си с 18 салфетки, живял е само в хотелски стаи, съдържащи числото 3, или такива, които могат да се разделят на 3. Защо Тесла е правил това? Всъщност, суеверен ли е? Или просто открива закон, който управлява Вселената? Какви са били вярванията на Никола Тесла относно теорията 369? Ученият е твърдо убеден, че повторението има невероятна сила върху мозъчните клетки, невроните, както и нашето съзнание и подсъзнание. От тук той изхожда, че записването на конкретно желание с повторение от определен брой пъти винаги ще прояви това желание. Особено ако се повтаря на база теорията за специалните числа 3, 6 и 9. Например, ако човек иска нова работа или промяна в живота, то той трябва да запише желанието от него в конкретика и с твърда вяра в тази система. Изпълнява се модел на повторение, чрез записване на хартия плюс положително утвърждаване. Записваме желаното от нас 3 пъти сутрин, 6 пъти след обед и 9 пъти вечер. Ако следваме това, всеки ден определен период от време, то ще ни даде възможност да проявим мечтата си. Това е един много опростен пример за начина, по който работи теорията, тъй като този сложен метод има своите скрити и тайни принципи на повторение и утвърждаване за проявление. За да вникнем по-дълбоко в този така наречен ключ към Вселената, трябва да разгледаме по-подробно работата на Тесла и принципите на теорията 369. Всеизвестен факт е, че математиката не е измислена, а е открита.
Като наука, тя има своите точни закони, които следва. Ние приемаме, че 1 плюс 1 е равно на 2, под каквато и да е форма, тъй като това е универсален закон. По този начин, закона на двоичната система работи чрез удвояване на числата, започвайки от 1. Този модел следва и биологията в развитието на клетките и ембрионите. Нашите клетки се умножават от 1 на 2, след това 4, 8, 16 и така нататък. Загадъчната част обаче е, че чрез този модел никога няма да намерим трите числа 3, 6 и 9. Те всъщност са извън този модел. Ако обаче продължим горната серия и я сборуваме, където 16 е 1 плюс 6 е равно на 7, 32 е 3 плюс 2 равно на 5 и така нататък. След което формираме шаблон, използвайки горните серии, ще получим фигура, в която 1, 2 и 4 се контролират от 3, 5, 7 и 8. 3, 5, 7 и 8 се контролират от 6 и целият модел се овладява от 9. Можем ли на базата на това тогава да заключим, че числото 9 всъщност е управляващо Вселената? За да разберем, нека удвоим 3, получаваме 6 и удвоявайки 6, получаваме 12, което ако разделим на единични числа и съберем 1 плюс 2, отново дава 3. Това ще продължи и никога няма да намерим 9, но ако удвоим самото число 9, ще получим 18, 36, 72 и така нататък, чието сбор, разделен на единици, дава сумата от 9, независимо колко дълго ще го правим. Така стигаме до заключението, че числото 9 е различно от останалите числа и уникално само по себе си. Никола Тесла е знаел за огромното значение на числото 9, но за съжаление той умира преди да разкрие и докаже тази истина пред света. Ученият Марко Родин смята, че 3, 6 и 9 представлява поле на потока или вектор от третото към четвъртото измерение. Тройките, например, се появяват често и в човешката история. Триъгълниците имат 3 страни, както и пирамидите. Самият Тесла обръща внимание на триединството – енергия, честота и вибрация, което според него съдържа тайните на Вселената. Нека погледнем какво означават 3, 6 и 9 и в нумерологията. Там са пряко свързани с модела и формата на творението, както физически, така и енергийно. Номер 3 играе важна роля в историята на древните цивилизации, култури, религии, духовност и дори наука. Числото означава триединство, създаването на основите на пространството. Числото 6 е двойното му значение, 2 пъти по-силно. 9 представлява цялото, духът. 3 плюс 6 – перфектното число, цялата ни проявена Вселена. 369 е наричано ангелското число, като 3, 6 и 9 – триадата на творението и любовта. Факт е, че сборът от тези числа винаги е 9. 6 плюс 3 е 9. 6 плюс 3 плюс 9 е 18, а 1 плюс 8 е равно на 9. Сумите от диаметрите на Луната, Земята, Слънцето в мили се редуцират до 9. Нека погледнем в геометрията и вземем предвид дори историческото значение на кръга като символ на безкрайността, завършеността. Когато го превърнем в числовото му изражение от 360 градуса, ще достигнем до резултат от 3 плюс 6 плюс 0, който е равен на 9. Сега разделяме кръга на 2 и получаваме 180 градуса, което е 1 плюс 8 плюс 0, което е равно на 9. Разделяме 180 на 2 и получаваме 90, сборът на което също дава 9. 90 разделяме на 2 и получаваме 45 градуса. 4 плюс 5 пак ни води до 9. Ако продължим, 22,5 е равно на 9. 11,25 равно на 9 и така нататък. Нека изброим някои много интересни и невероятни факти за 369. Земята е третата планета в Слънчевата система. Триратна в будизма – Буда, Дарма и Санха. В християнството Света Троица – Отец, Син и Светия Дух. В исляма – 786. 7 плюс 8 плюс 6 е равно на 21. 2 плюс 1 е равно на 3. В индуизма
Тримурти – Брахма, Вишну и Шива. В джайнизма 24 Тиртанкарара, 12 месеца, 24 часа, 60 минути, 60 секунди и така нататък. Основните цветове са 3 на брой – червен, син и зелен. Исус се моли 3 пъти в Гетсиманската градина. Петър се отрича от Исус 3 пъти преди разпятието. Той е поставен на кръста на 3-тия час от деня. Умира в 9-тия час на деня. Има тъмнина в продължение на 3 часа преди 9-тия час. Исус възкръсна на 3-тия ден. Според Библията, човекът е създаден от Бог на 6-тия ден. Ом представлява 3 състояния на съзнанието, които са представени от звука Аум. В индуизма има 6 жилища за Муруган, където Пажани е 3-тият от 6-те, в които има статуя, построена от богар Сидхар, която се състои от 9 смъртоносни отрови. Числото 3 е единственото число, което е равно на сбора от всички предходни числа. Освен това, когато 3 се прибави към себе си, се получава най-малкото съвършено число – 6. А когато 3 се умножи на квадрат, резултатът е числото, което завършва едноцифрените числа в десетичната система – числото 9. От горните факти достигаме до извода, че вероятно 369 наистина е закодиран във Вселената и всяко едно от 3-те числа има изключително важно място в нея. Тесла, откривайки този принцип, намира и приложение за него. Мислейки експериментът му за поредната му странност, много хора не приемат сериозно невероятното откритие, до което е достигнал. За жалост, великият учен почива и така и не е разгласил пълнотата на своето разкритие пред обществеността. Много хора изучават теорията 369 в днешно време, с надежда това да им помогне безапелационно да постигнат целите и мечтите си. Някои от тях дори наистина успяват. Ако искате да намерите тайната на Вселената, представете си я като съвкупност от енергия, вибрация и честота. Никола Тесла. Още интересни знания може да откриете в канала ни. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.